Днес в Мандрица живеят едва 100 човека. Според местното предание, селото възниква през 17 век. От Корчанска Албания са тръгнали двама братя чобани, овчари, тъй наречените, карали са някакви стада към Одрин. Султана тогава им рекал, където харесате место, останете там. А пък за турската войска е трябвало много стада да има, да хранят войската. И минавайки от тук тия двама братя, харесали тази местност, решават да направят мандра. От тази мандра селото остава Мандрица и се разраства до толкова, че ние, когато бяхме ученици, бяхме 1100 жители. Сега в Мандрица има предимно възрастни хора. Те още помнят албанския диалект, на който са говорили предците им. На нашия език добре дошъл е мисениерта. Местните жители са изключително гостоприемни. Те се надяват един ден в сърцето им да заприиждат туристи. Така според хората, Мандрица ще се съживи и ще се запазят уникалните кирпичени къщи. Едно време така беше, казам. Всички си градяха къщички кирпичени. И буби хранихме много. Заради тия буби. Тая къща толкова голяма. Заради буби, баба. Сега единственият спомен от бобарството са големите кирпичени къщи. Противно на очакванията, те са изключително устойчиви и определят специфичния облик на селото. Той има качествата на архитектурен резерват.